Знаеш ли, че воланът ти е 9 пъти по-мръсен от тоалетна чиния? Казвам ти го като човек, който чисти автомобили всеки ден и с това си изкарва прехраната. Вижте за какво си говорим. Са повечето хора въобще нямат представа какво се случва с волана им. Пипат го след като са пипали пари, пипат го след като са ходили на фитнес, пипат го след като са хранили. Не си мият ръцете и това всичко се събира на волана и след това го разнасяш по себе си и навсякъде другаде. Затова ще му направим едно хубаво почистване на това воланче, за да видите точно каква разлика може да се получи. Започваме с препаратче, като разтъркваме хубаво и обираме мизерията първо от ринга, след това ще се поиграваме с копчета и останалите детайли. Лабораторно е доказано, че волан е 9 пъти по-мръсен от тоалетна чиния, а тоалетната чиния се чистиш всеки ден, пък волана не. И реално вече може да видите разлика, половината ринг е изчистен, другата половина не. Надявам се вече по-често чистите волана, аз ви препоръчвам да ми посетите, за да имате реален танинг, пък вече вие си решавате дали ще карате мръсна кола или не.